Това е нержавейката на Лаури. Десет сантиметра. Дръжката е Ханекс и парче хикория от дръжка на чук с черен фибър. Това е първия ми нож от нержавейка. Направен е за риболов. Да не се чисти. Ханекс е много приятен материал. Много лесно се работи и най-важното, че не тежи въобще. Много е лек и ножа въобще не се усеща в ръката като тежест, нито в джоба. Много приятно ножче. Да видим дали може да реже това клонче, което е горе-долу за неговия габарит. Колко минути станаха? 3:20. Вижте за какво става въпрос. Много удобно, малко приятно ножче. И за да не е само, направих още един от нержавейка. Лаури Къмпинг. Пак с Ханекс, 15 санта клин. Дялах едно дъбово трупче, не много твърдо и тук веднага се вдлъбна. Беше много изтънен отпред, страшно остро наточен. Обаче се вдлъбна от огъна си от дъбовото трупче. Доста силно го блъскаха, ама не беше нещо кой знае какво. Все пак и аз се очудих. С канди до 0 беше заточването и затова се огъна по този начин. Сега се опитах леко да го заобла на шкурка, обаче трябва няколко пъти, за да стане още по-добре. Пак с Ханекс и бреза. Много е леко, много е приятно. За сечене няма абсолютно никакви проблеми.
задяване. Няма какво да го... После ще го пробваме на нещо по-дебело. На тънките пръчки е ясно, че реже добре.